втори път от тук магнетита и го прехвърляме тук. Ето го. Лошо е, когато имаме една кофа да обработваме по този начин. Аз съм обработвал 5-6 кофи на седмица, което е много грозна работа. Просто не знам да ви кажа да ви се случва или да не ви се случва. Кое да ви пожелая да се случва. Така, тук, когато е висока концентрацията на обогатяването, при прехвърляне на магнетита вземе много златинки и когато втори път, ето я къде я, виждате ли я? Ето я. Значи магнетита я взел. Прехвърляме го обратно, тук вътре. Пак го връщаме. И пак нямаме вече магнетит тук. След което, това е вече третия път, разклащаме и по същия начин пак процедираме. Чакай да го измия. Значи пак разклащаме хубаво, вкарваме магнита и изкараме магнетита. И това нещо се процедира, докато накрая не остане абсолютно никакъв концентрат вътре. Това нещо пак го прехвърляме. Нали следим за златинки, дали има златинки, като сме го взели? Тук има една. Аз не виждам да ти кажа. Добре, може... Няма. Не. Има едно дятолашки. Има една малка. Има, обаче вече ние тук говорим за грамажа, ние не говорим за 2-3 златинки, говорим примерно сте направили 5-6 грама. Разбираш ли? Тия 5 грама са в една кофа 10 литрова и тази кофа трябва да изчистим от магнетита. Това е начинът на почистване. От един съд във втория, от тук в трети и ако се наложи в четвърти. Този магнетит вече можем да го хвърлим обратно. Той не ни трябва. Де факто това, което е вдигнал първа, втора сепарация е почистване. И сега трябва да се изчисти ето тази част. Това се прехвърля в малкия гарет, или малък фишер, или малък кин, независимо какъв е легена. Или дори на колегата андролегена. И той става, независимо. Той по принцип за такова количество работи, няма проблеми. И ако трябва да съм откровен, легена добре работи, ама е за професионалисти. Тъй като има едни по-специфични движения, които ето това е начина на отмиване. Завърца и бавно. И сега гледаме вече какво сме направили. Вече магнетита го няма тук вътре и започва да се виждат добре. Чакайте да мина само ето тук. Има цирконии. Това жълтото да не се заблудите, че е злато. То всъщност не е жълто, сивее такова едно. Това е циркония. Циркония и рутил, те са различни спътници. Да, може и камъчета да... Ето ги златинките. Виждате ли къде са?